Ще правим извънреден епизод. Намираме се тук в Автоморга Райчев. И имаме Монди. Разглавям каквото ми трябва и каквото мисля, че ще ми хареса. Ще сменим за втори път вратата с тая, понеже е в перфектно състояние, бих казал. В перфектно състояние. И тук вече може някакви други части за комбито да си взема, защото наистина е в много добър вид колата. Его и нашия. И така, сега ще видим тия уплътнения евентуално, защото ги гледам, че са в много добро състояние. Вратата сега свалям. Уплътнения, какво ви разправям? Много работи има. Така че да си действам, може и касетофончето да си смена, че моята малко в лош вид. Ето. И тази горната пластмаса може да я смена, но не на това на комбито, защото за пореден път се чупи. Тия махагончета задължително ще ги взема. Каквото и да е. И така, продължаваме си в план. След няколко часа ходене по мъките, защото съм самичък. На това комби му свали вратата. Тук духалките, таблото, разни болчета, махагоните на дръжките и много други работи. Така че, общо взето, всичко е точно. Може да си ходим щастливи. Ще сме си взели хубави работи. Айде! Ето е и третата врата. Днескашното клип ще стане малко по-кратичко, но няма нищо. Имена вече мога да кажа перфектна врата. Фуги, муги, всичко си пасна. И тук сме перфектни. Сега ще ви покажа Монди комби. Ето му е подаръка. Духалка, здрава. Много добро състояние. Защото него да се щупи. Да, както виждате. Парчета. Съставните си части. Днеска беше много забавен ден. Така че това видео, както казах, ще е по-кратичко. Извънредно мисля да го кача. Днеска сме 24 април. Айде!